とるんだけどな。Ты утром мне фризер, ты с ума больше. Лепон. Пизда хец. Мобитель правда е полна картица, та курба па ще снима. Хват. А мой комбайн тут съм извлекъл. Я пика по ще па, не можем да нес. Куку не можеш? Йоли? Ква е здай, майстър? Ево, видиш. Ще Hello Kitty мобител. Тебе се устрашва. Свако госта по летата доста. Айде. Първо вчери съм притегнал, право ти има спаде, са никуде и аз съм там, след това ни проблема. Игре са два хме, нун. Не, имам, имам. А бих за тега не, вредно да не вредно. Рочно за теган! Да, автоматише. Кой е дей? Там управлен се не зна. Кога? Сама, кога? По-малко пържина на авто. Що ви дам? Устрашил се те, пара и шоу. Я, ей. Че, адос. Пъде. Пускай поя, да? Хвай сте. Йо. Банда. Добър дан, господ. Добър дан. Причин га поздрав га, бъл сета на рбу, да не? На вали хвала, на километру. Па на... Причин купите глас. Причин га поздрав. Разелим па пун, разелим пие. Поглед трите лечи. Лега. Е марбу търпила. Браво! Газ, газ! Тук има газ. Дай я понаковая. А я? Дай штрак потеген, да видим, че бъде. Не ме видиш, а ми гляда, ле. Шубу на вода не спор. Браво, лечи! Тук Матеуш, като бил роднишен, скоро сговора е Матеуш. Чак, мал. Тъде ще до Порторожа ни пришла. Славе туне, мала ря. Дио, чао. Дио, чао. Дио, чао. Дио, чао. Ама му питам, дошли дали в мен ме запил, па още па че спадо. Ще па че скочил. Дио, чао. Дали то па шло, дали? Курва си бак тама, дека па не ще набрише, па му мел пит буле. Пизда. Видиш какво е това? Ай! Ще разумира. Ай! Ще разумира. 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 Ще Наташа! Мами, на травна си! Чао! Си не стал! Чао, чао! Ще полага, бе! Со, знам се мала от тази, това е търпи! Хвата зна управлят! Отър душ по час пело! Ко зади ужива, ако си гунца, ако сто матър писла. Ще декларирам там до 30 хир, ко се позвам писла. Звончка, се макна, йо. Очи дирка. Звоната, опа при мисла. Айде. Айде. Па жокта. Ай, жокта. Жога. Лей там. Там. Жокта бутара ена. Там, дал. На? Там. Там. Там, лей. Там.
pa 115 kuna, ne? Ja. Ne tam ja, tam. A ti užgala v glavo, kva? Imam zapino, ček zapino, ček. Prav gdje njoka, no. A pa to ja. Na, tega lepe. Aj, pa ne lupi. Pa pa ne bilo v kuna, ne? Ja. Ja. Lokka pa jaz držim, mi pa delamo. Mi pa počrafa takole. Budale. Ko mi grem, pa gre pa. Tako. Aș? Aici! Bremze ne dela, ea puta. No, rahmo ga dai. Škorpionka ali pa? Jezus. Vidite ga, koliko je naprej sneka, da je se vas zabukutali. Mi se nič ne delamo.